Освен обикновената неделна програма, която ние имаме, ще има инсталиране на мурти за обожание на Шрила Прабхупада. Сутринта на класа върху Шримад Бхагаватам говорихме за духовният учител като наш водач в ведическия процес. За извършване на жертвоприношение. Тази дума, жертвоприношение, е много важно ние да разберем, за да можем да разберем въобще какво означава и Кришна съзнание. In the material world, when people hear this word sacrifice, usually they don't get a very good impression. Обикновено в материалния свят, когато хората чуят думата жертвоприношение, те нямат много добро впечатление. Защото ще чуете такива фрази, като например, еди кой си пожертва своя живот. Или пък трябва да пожертваме своето щастие за някаква цел. Понякога дори се говори за човешко жертвоприношение. Consciousness, as it is prescribed in Bhagavad Gita, is the way to our total salvation from material existence.
Но ние трябва да разберем, че жертвоприношение в Кришна съзнание означава пълно разрешаване на проблемите на материалното съществуване. И ние сме в това материално съществуване, както обяснявах тази сутрин, заради егоизма. Ахама сонсрити рупина. He says that this whole material existence has arisen from ahama, that means false ego. И Кришна заявява това, като казва, че причината за всичко това, което съществува, е фалшивото его. И какво е това фалшиво его? И е обяснено на много места в ведическата литература, като това тяло е сравнено с дърво. So, this tree is grown up from three roots. И това дърво израства от три корена, which are the three modes of material nature. Които са трите проявления на материалната природа. И нашата обвързаност в материалния свят е заради това. Заради това, че нашето съзнание е било оцветено от тези три проявления. Също както светлината на Слънцето. В своето оригинално състояние тя е чиста. Но когато тя е в контакт с една призма, тогава тази светлина се разделя на различни цветове. So, this coloration of the light can be compared to the pollution of our consciousness. И това разделяне на светлината на отделни цветове може да бъде сравнено с замърсяването на нашето съзнание. That in the mode of goodness, which we can compare yellow color, mode of goodness, we become absorbed in the mind. В проявлението на доброто, което ние можем да сравним с жълтия цвят, човек е погълнат в своят ум. There's so many activities in the mind, so many kinds of subtle pleasures there. Има толкова много дейности, които се извършват в ума, толкова много финни удоволствия. Mode of passion, then we're absorbed the activities of our senses. В проявлението на страстта ние сме ангажирани в сетивни дейности. And in the mode of ignorance, we're very much attached to the sense objects. И в проявлението на невежеството ние сме твърде много привлечени към сетивните обекти. So this, in essence, is our whole material life. Всъщност си това е целият наш живот. The mind. Умът, сетивата и сетивните обекти. So, this influence of the modes of nature then keeps our attention fixed on this temporary display of material energy. И тези три проявления, те ни държат, държат нашето съзнание в това временно проявление, което се намира пред нас. Например, тялото. Както казах, то се сравнява с едно дърво. И едно дърво или някакво живо тяло, то израства или от семе, или от някакво яйце. И се развива в своята зрялост. And then grow old, устарява. And finally die.
И най-накрая умира. Изчезва. So, in this way, our attention is taken up by temporary material identity in the form of this body and its activities. И така нашето внимание е привлечено към временното материално тяло и неговите дейности. And being focused on matter, material body in this way, then when this body dies, we are obliged to take birth again in another one. И тъй като ние сме съсредоточени върху нашето материално тяло или върху материята, то след като това наше тяло умре, ние сме принудени да приемем ново тяло. И всичко това става просто защото сме много силно привлечени към наслажденията, които ни доставя това тяло. Има се предвид умът, сетивата и сетивните обекти. So, now to speak about this egoism. In the Vedic scriptures, the body is compared to a tree, and within the tree there's a nest. И сега отново за егоизма. В ведическата литература тялото е сравнено с дърво и на това дърво има гнездо. This nest is the heart. Това гнездо е сърцето. And in this nest, there are two birds living. И в това гнездо живеят две птици. They represent the soul, which is our real self, our spirit self, and the super soul, who is Krishna. Тези две птици представят душата, нашето истинско аз и свръхдушата или Кришна. So the self, the soul, is like a bird who is very happily eating the fruits that grow in that tree. И себето, то или душата е като птица, която щастливо се опитва да опитва плодовете на това дърво. Yes, he's happy to eat those fruits. Especially when those fruits are sweet. But the fruits are also other fruits. They are bitter, some are mixed. Разбира се, тази птичка е много щастлива да опитва сладките плодове, но се случва така, че някои плодове са горчиви, а също така има някой със смесен вкус. Отново, това са трите проявления на природата. Понякога ние се чувстваме щастливи, това е проявлението на доброто, а понякога сме нещастни и това е проявлението на невежеството. А понякога това е смесено, това е в проявлението на страстта. So, the soul who is busy engaged in eating these fruits, then he is not aware, he is not paying any mind to the other bird. И тази птичка, която се интересува предимно от това да вкусва плодовете, тя не се интересува от другата птица. This other bird is his friend, his well-wisher. Но другата птица всъщност е нейн приятел, един доброжелател. И другата птица не се ангажира в това да опитва плодовете на дървото, защото е трансцендентална. Тя се намира на това дърво само за да върне тази объркана птица към нейното първоначално съзнание. So, the method by which this soul is so busy tasting the pleasures of the body, the method by which is to be brought to Krishna consciousness is the method of sacrifice. И методът, чрез който тази птица, която е ангажирана в това да опитва плодовете на дървото, да възвърне своето Кришна съзнание, е методът на жертвоприношението. Богът в сърцето или свръхдушата е наречен в Бхагавад Гита Ади Ягья. Богът на жертвоприношението. Now, the sense of Ади Ягья is that
everything in this material world, all the energies, material energies are his energies. И смисълът на това, на това име Ади Агия е, че всички енергии, които се намират в този свят, са негови енергии. Тази майя или егоизъм, егоизъм означава, че ние мислим, че тези енергии са наши. И ние мислим, че сме сами в това тяло. Няма върховен Бог. Който всъщност направлява материалната енергия. Ние си мислим, че ние направляваме материалната енергия. Но това е майя, това е иллюзия. Ние не сме тези, които направляват материалната енергия. По никакъв начин. Ние сме напълно зависими. За всичко. За тупкането на сърцето, за смиването на храната, за следващата глътка въздух. Вие не извършвате тези неща. Това не са ваши дейности. Но всъщност всичко това се извършва по мистичният аранжимент на Върховния Бог. Шри Вишну, този, който поддържа. И защо той ни поддържа? Дали за да си продължаваме да бъдем завинаги в майя? Да мислим, че това тяло е наше или че аз съм това тяло. И мога да правя каквото си поискам с това тяло. Не, това въобще не е причината, заради която Кришна е в сърцето. Кришна е в сърцето, за да приеме това, което ние ще му предложим. Ако всичко в този свят е енергия на Кришна, и ако Кришна е контролерът на всички дейности в материалната природа, това означава, че ние трябва да предложим всичко на Кришна. Това е демонстрация на Кришна съзнание. Кришна съзнание не е една непрактична халюцинация, нещо като на сън. Някои хора мислят, че това означава, спиритуализма е това. Нещо високо в небесата. Някакви гласове в главата или пък електрически усещане за електрически импулси. Но тези гласове и тези електрически усещания няма да ни помогнат по никакъв начин ние да се освободим от егоистичната майя. Това, което ще ни помогне да се освободим от майя, е процесът на ягия или жертвоприношението. Един практически метод, по който можем да ангажираме енергиите на това тяло в служене. И както обяснявахме тази сутрин, има енергия, която идва от храната. Ние приемаме някаква храна, тя се смива в стомаха и се получава енергия. Има жизнена енергия или дъх, жизнен дъх,
наричан прана. Има умствена енергия. Интелект. И най-накрая самата душа. На всички тези нива ние трябва да извършваме жертвоприношение. И след това винаги следващия въпрос е как да правим това. Какво означава това да извършваме жертвоприношение? Както казах, има много странни идеи за значението на тази дума. Но чистият процес на жертвоприношението е обяснен от Бог Кришна в Бхагавад Гита. И там той казва, че най-важният фактор за извършването на жертвоприношение е човек да има духовен учител. И той казва, ако искаш да разбереш това знание, тадвиди, за извършването на жертвоприношенията, ти трябва да се отдадеш на духовен учител. Пари прашнена, да му задаваш въпроси, севая, да му служиш. И понеже той знае истината, той познава директно този Бог в сърцето, Кришна. И знае точният начин, по който могат да бъдат ангажирани всички енергии в служене на Кришна. И той познава също така нашите добри качества, нашите лоши качества, възможностите ни, нашата глупост също така. И знае точно по какъв начин да ни ангажира в служение на Кришна. Точно в това тяло, което имаме. Точно в това време, място и обстоятелства, където се намираме. И така за тази епоха, в която живеем, Кали-юга, жертвоприношението, което предписват ведическите писания, е много просто, но в същото време е много възвишено. Това е жертвоприношението на повтарянето на Хари Кришна Махамантра. Известно като Санкиртан Ягия. И тази ягия е била въведена преди 500 години от самият върховен бог Шри Чайтани Махапрабу. И това е един известен текст от Шримад Бхагаватам, 11-та песен, в който се казва, че което този стих всъщност е едно предсказание за това, че същия този Кришна, който се е появил с черен свят преди 5000 години, ще се появи в бъдеще. И тази форма на Кришна няма да бъде черна, ще бъде златна.
chanting the holy name of Krishna. И той постоянно ще повтаря святото име на Кришна. So, he's not coming in the role of the Supreme Personality of Godhead, but he's coming in the role of the best devotee of the Supreme Lord. И той не се появява в ролята на върховна божествена личност, а се появява като един съвършен предан, отдаден на божествената личност. И този стих казва, че той идва, за да установи това, тази Санкиртан Ягия, и всеки, който има малко мозък в главата си, ще го следва в нейното извършване. So again, to be connected to this process of yagya, one requires bona fide spiritual master. И така, за да бъде човек свързан с в процеса на ягия, той трябва да има авторитетен духовен учител. Ето защо Шрила Прабхупада е толкова важен и е толкова необходим. Защото той донесе тази връзка с авторитетната ученическа последователност и даде на целия свят. Шрила Прабхупада gave us, as it says in Bhagavad-gita, Tadviri. He's given us the complete and perfect knowledge of how to perform this Sankirtan sacrifice. Шрила Прабхупада, точно както се казва в Бхагавад-гита, той ни даде една съвършен и пълен начин за това как да бъде извършено, как да бъде извършено жертвоприношението. And just as it is said by Shri Vrindavan Das Thakur. И също както казва Шри Вриндаван Дас Такур. That Lord Chaitanya Mahaprabhu, who is the Sankirtan Yagya Purusha, that means he is the enjoyer of the Sankirtan Yagya, and he is giving the blessings to those who perform this yagya. Той казва, че Бог Чайтанья Махапрабху е ягия пуруша на това санкиртан, на тази санкиртан ягия. Той е този, който приема плодовете от извършването и който дава благословиите си на тези, които я извършват. So this Lord Chaitanya, he is still here. И този Бог Чайтанья, той е все още тук. Wherever Sankirtan is performed, Lord Chaitanya is there enjoying. Винаги, където се извършва тази ягия, там се намира и Бог Чайтанья, за да се наслади. So his Sankirtan Lila is going on, even though he has appeared 500 years ago and stayed on this planet for 48 years, and he seemed to disappear. No, he is still performing his Sankirtan Lila to this very day. Но той продължава да извършва своята Санкиртан Лила, въпреки че външно може да изглежда, че се е появил преди около 500 години, останал е за 48 и след това видимо е изчезнал. Все още тази Санкиртан Лила продължава. Also not departed. He's with us still directing this movement for Krishna consciousness, this ISKCON movement, this very important branch of Lord Chaitanya's great tree of Sankirtan. И по същият начин Шрила Прабхупада, той все още е тук, все още ни наставлява за това как да ръководим това общество за Кришна съзнание, и което е много важен клон от Санкиртан движението на Бог Чайтанья. So, today we shall invite Шрила Прабхупада in his murti form to remain here in this temple.
И така днес ние ще поканим Шрила Прабхупад да дойде в тази мурти форма и да седне тук на този Вясасан, който са приготвили за него предано дадените. Direct us, instruct us in our yagya, our sacrifice to Lord Chaitanya and Lord Nityananda. Така че по безпричината си милост той да ни инструктира и да ни направлява в това как да извършваме санкиртан ягия за удоволствието на Бог Чайтанья, Бог Нитянанда. So that means we are very secure here in the Sophia. Това означава, че тук в храмът в София ние сме на много сигурно място. Това означава, че ние имаме, че тук се намират Бог Чайтанья и Бог Нитянанда. Тук е също и така и Шрила Прабхупад, за да ни защитават в нашето предано служене. Какво означава това, че те ще ни защитават? That means, just as Lord Krishna says in the 18th chapter of Bhagavad Gita, that although my devotees are engaged in all kinds of activities, still, because they are under my protection, they are sure to achieve me. И това е същото, което казва и Бог Кришна в Бхагавад Гита. Въпреки, че моите предано дадени могат да извършват най-различни дейности, в същото време те са сигурни, че ще достигнат мен. За да се намираме в това общество за Кришна съзнание, за да можем да изпълняваме мисията, която ние завещава Шрила Прабхупада, ние трябва да извършваме толкова много различни дейности. The aims of this movement are to influence society on all levels by the introduction of Nama Sankirtan. Целите на това движение са да да представи пред всички нива на обществото тази Нама Санкиртан. So, for this purpose, we have to establish temple building. За тази цел ние трябва да установим храмова постройка за обожание на муртите. That means that one has to have a fully equipped kitchen. Това означава също така, че трябва да има също така една напълно екипирана, оборудвана кухня. Също така означава, че трябва да има място, където да живеят предано дадените. И означава също така, че трябва да имаме лакшми или пари, за да поддържаме всичко това. И за да правим това, ние трябва да имаме и автомобили. On and on and on. И така нататък, и така нататък. So many, many things we have to do. Толкова много работи трябва да правим. За да изпълняваме мисията. And sometimes people have some rather limited idea of what spiritual life is. И понякога хора, които имат една доста ограничена представа за това какво е духовният живот. И те се учудват. Вие вършите толкова много дейности, материалистите извършват същите дейности. Защо вие да сте духовни? It is spiritual because it is all done in sacrifice. То е духовно, защото всичко е извършено като жертвоприношение за Върховния Бог. So, by doing all these activities in the mood of sacrifice, then one comes under the protection of Krishna.
извършвайки всички тези дейности в настроение на жертвоприношение, ние сме защитавани от Кришна. Предано дадените могат да действат в този свят на майя, на илюзия и в същото време да не бъдат повлиявани от нея. И даже обратното, един такъв предано даден, той се пречиства. И понеже ние служим на Бог Чайтани Махапрабху, резултатът не е дори само пречистване. Защото Бог Чайтания дава Кришна према, любовта към Бога. Това е удивителният ефект от едно авторитетно жертвоприношение. Авторитетното жертвоприношение е дадено от Ачария Шрила Прабхупад. По наставление на Шрила Прабхупада и по милостта на Шри Чайтанья Махапрабху. Санкиртан мисията в тази страна може да процъфтява все повече и повече. И така, мисля, че вече е време да започнем.